Първо, намерих много приятели. Второ, намирам едно чудесно натоварване като за експортист. И не на последно място, това нещо е обвързано с емоция, и то каква е емоция, която идва от сърцето и душата и в краката. Танцувам най-много от всичко. Танцувах на друго място, там се разпадна групата. Отдавна знаех за нея, за тази група, и затова реших тук да дойда. Защото тук не... намерих това, което бех загубила 30 години преди да танцувам. Ми намерих... Върнах се ентусиазма, удоволствието да танцуваш, намерих, което не бех танцувала 30 години, нещо, което най-обичам, трите пъти за мен е най-доброто хоро. Танцувам го с най-голямо удоволствие и го намерих тука. Ами, честно казано, за да се науча да танцувам. Впоследствие танца се превърна в едно огромно удоволствие и удовлетворение. Чувстваш се наистина неусетно повече българин. Освен това, попадаш в едно голямо, хубаво и много и винаги весело семейство. Движението е здраве. Аз имах и здравословни проблеми, после ги забравих, почнах да танцувам и всичко си дойде в нормата. Thank you.
трета година започвам. Така поканата дойде преди горе-долу толкова време. Трябваше да ми отлежи малко в главата, смисъл, че се не намирах време и в крайна сметка дойде момента, в който трябваше да взема едно решение и да си намеря моето място и моето време. И можех две напред, едно назад, а сега мога доста повече. Началото е трудно, но след това става наистина удоволствие и все. Колкото повече напредвам, толкова повече ми се идва и не желая да пропускам репетиция. Което е много учудващо. Никога не съм предполагала, че ще идвам в 8:30 вечер на репетиция и ще чакам цяла неделя да стане 4 часа, за да дойда да играя хоро. Зареждам се и тръгвам на работа от понеделник и така. Касиер съм в спортно училище. Разни хора, много добро отношение, много добре се чувствам. Веселието е пълно. Това е едно ново семейство и винаги весело. Общо взето всички си коментираме, че след всяка репетиция имаме настроение за цяла седмица. Да не се колебаят, защото време няма. Тук ще намерят много неща. Както казах вече, емоция, приятели, всеки ден могат да си го направят празник, а това в днешния забързан ден мисля, че е от голямо значение. Разтоварването идва съвсем така на място и на време. Наистина всички сме равни, всички сме весели, е много-много хубаво. Наистина можете да ни завиждате. Селско хоро е такова, че и краката играят, и сърцето играе, и няма начин просто да се пропусне.